голям бой. Духа около 13 метра в секунда вятър. Аз свърших с карането, ама ако може това да се нарече каране. Литра Мистрал Неш Хавай 4,7 Overpowered, около 10 на 1 за океана, 10 на 3 някъде всъщност. 10 на 3, защото 10 опита само 3 минах зад вълните. Направих един нечовешки скок. Не знам, може би 6 метра поне. Вълните днеска бяха около 3,5-4 метра, до 4 и малко на прилива. Сега на отлива, както виждате, вълните не са големи. Стигнахме много късно. Голям бой ядох днес. Някои хора мъдри са казали no pain, no gain. Надявам се да е така и за следващия път да имам малко повече сили, той с по-малко сили да успея да влеза. И че съм научил нещо днес. Слава Богу, че съм жив и здрав. Оборудването е здраво. Много пъти излиза преди мене. Красиво е, хубаво е. Но за океански вълни трябва много каране. Просто това, което го правим в България и там близо до България, тук всеки път трябва да ядеш побой от вълните. Ден след ден да изпиеш океана и ще почнеш да караш. Специални поздрави Шмидт, Насън, Иво, всички. Голямо изживяване за тези вълни. Много е страшно. Тази вълна, примерно, дето като що падна, беше около 3,5 сигурно метра. И тази също.
в дъното се вижда Sandy Point, не знам дали. Там на 7-8 км. Просто не мога да се кара на такива сурови монтовете му. Сега си няма вълни сравнение с това, което беше преди, но преди просто бях вътре и не можах да снимам. Лошото е, че няма и кой да ме снима и... Сега отли. Иначе водата стига до... Ей, до тук. То се вижда. Да вижда колко много се води. Това са 200 метра се е отдръпнала водата. Ей, тук една вълна се разбива. Нато, даун да вайната! Гърна! Айде още една!